Здравей, Жоро! Здравейте! Честито! Благодаря! В момента се намираме на официалното откриване на Remax Capital в град София и имам няколко въпроса към теб. Ще ми отговориш ли? Да. Първият ми въпрос е, как би се описал с 3 думи? 3 думи? Добре, със сигурност съм енергичен, отговорен съм със сигурност и много голяма част от хората ме определят и като забавен. Значи енергичен, какво казах? Енергичен, отговорен и забавен. Благодаря за което. Моля? Защо избра Remax? Много естествен е пътя ми на избора на Remax. Първо, чисто технически, световният номер 1, съвсем безспорно. Аз харесвам номер 1 нещата. Така че това е по-естествен път. Втората причина е, че покрай обученията, докато работихме последните 5-6 месеца с част от екипа на Remax, познах хората, много са хубави хората, много са земни, много са сърцати и на мен това много ми допада. И през цялото време всъщност се чувствах част от екипа и някакси стана като естествен преход, така да се каже. И това е едното нещо. Другото нещо е, че през последните, може би, 6-7 години се чудя как да официализирам дейността си и желанието си да влезна в имотният бизнес. И най-естественият избор е Remax. Световният номер 1 с готини хора. Радваме се за което. Да. Предпоследният ми въпрос е, какво трябва да притежават агентите, които биха искали да се присъединят към твоя екип? Какви хора търсиш? Добре, сега това е много хубав въпрос. Трябва да притежават изключителни трудови навици. Трябва да обичат хората. Тоест, наистина да се кефят на това, че работят с хора, че уважават хората, уважават взаимоотношенията. Т.е. да обичат това, че покрай тях има хора, че постоянно ще им звънят, че те трябва да звънят, да се срещат и така нататък. Това са двете основни качества, които наистина търся. Всичко останало ще го наредим в компетенциите. Т.е. да имат трудови навици, хора, които те първа трябва да им обяснявам дали трябва да дойдат в офиса или да отидат на среща, нали няма нужда. И да обичат хората. Напълно е достатъчно, за да бъдат част от моя екип. И последният ми въпрос е, как ти си представяш твоята агенция след една година? След една година съвсем добре, за 2 години съм мислил, за една не съм всъщност в интерес на истината. Ако трябва да го кажем така, след 2 години трябва да сме 30 човека, след една година сме поне 15 човека. Екип със сигурност оборотът след втората година ще се стремим към 7-та цифра и най-вече отношението е по-скоро фамилно. Аз харесвам фамилните неща, харесвам да съм близък с хората, така че капитал, фемили капитал и нещата свързани с този тип неща. Харесвам близостта с хората, така че това ще се движи. Страхотен отговор, много ти благодаря. Аз благодаря. Вие може... За Remax Life, да, вие можете. Вие може да откриете Жоро и екипа му на адрес улица Самоков, 28Г, офис 1, влиза се от тротуара, бизнес център СТ, град София. Очакваме ви.